И какво става, хора? Аз съм Damaster99 и днес ще играем отново Майнкрафт. Да, чакайте се на места. Оп. Нека посъберем малко дърво и стак да съберем и ще ви покажа какви новости имам по моето оцеляване в моя нов сървър, който е SMP. Онзи ден го пуснах и сега ще видите. За да влезнете, първо трябва да ми знаете скайпа. Той скайпа ми е като като YouTube канала Damaster99. Да, трябва да ми пратите кандидатура, които след това да видя дали ви одобрявам или не. Да, нека да се върнем към моята къща. Само да намеря пътя. Тук е. Да. Само така можете да влезнете в сървъра. Пратете ми покана. Ако не я видя, да знаете, че съжалявам. Просто съм нямал време. Но би трябвало да ви видя. Така пътуваме към вкъщи. Имам вече стак дърва. Да. Само да видя пътя. Да, пътя е на тук. Ето, това е моята къщичка, но там е спална. Няма новости по него. Ето, тук имам две фермички с жито. Това жито, между другото, ще ми трябва. Да, тук ми е Sugarcane фарма, а тук ми е за Wheat фарма, така да го кажа. Да, нека да направим сега 2 честа, за там да не се разхождам. Ето, точно за 2 ми стигат. Между другото, аз исках това дърво да направя ферми за какво да направим за ферма? Ферма първо за крави. Да сложим шугъркейна. Е така, за сега. Тук имам и моркови. Така да си вземем това, да оберем фермата. Така слагаме тук и тук. И това ще го обера. Така и сега ще ходим да лягаме да спим. То още сега. Стига да е. Много растете, бе. Добре, поне е хубаво, че ми дава wait. Така да лягаме да спим. Не знам защо ми лаги така. Ето вече не би трябвало, да. И си лягаме. Искам да видя тук. Добре, ще пробваме това е. Така си, добре, няма да го оправяме. Фермата, мисля да е ето долу, ето там. Да, сега ще спра клипа на пауза, докато събера още 2 стака дърво. И ще се видим, когато ги събера. И да, ето ни отново. Посъбрах малко дърво. И 33 дърво събрах, защото тук не мога да намеря
нормално дърво. За другия клип, за другия епизод ще го оставя във фермата и други новости. Да, ето там ми е къщичката. Сега ще отидем при нея, ще си оставим дървото и ще приключваме с клипа. Това е буклук. Тук е това дърво също ще оберем и ще приключваме. И благодаря на Интромейкър, че в коментарите на епизод 2, където беше ретардизъм, че се падах от Skywars-а, той ме предпази, защото някои хора решиха да ме обиждат. Опа. Добре, това ще го правя после. Да се съберем фермата и ще приключваме с епизода. За другия епизод очаквайте, че ще има фермичка. Така, нека преварим нещата. Да, нека да отиваме тук. Аз бях Damastr99, не забравяйте да се абонирате, да го харесате клипа. Аз бях Damastr99, пак казвам, скайпа ми е както името в YouTube, Damastr99. И